Аз съм Димитър Байрактаров, вие гледате телевизия СКАТ и предаването от упор. Както винаги, неделя, 19:30 часа, знаете, че идва времето, в което трябва да си кажем нещата открито, без задръжки, без притеснение, от упор. Тази седмица се случиха няколко знакови събития. Първото събитие е, че посред бял ден беше застрелян човек. Казвам човек, не журналист, в центъра на София, на 100 метра от Президентство, от съответното Министерство на здравеопазването, което беше един показател, че в тази държава срещу престъпността просто не се върши нищо. Има и едно друго знаково събитие, и това знаково събитие беше точно днес, неделя, сутринта, се проведе Конгреса на партия Граждани за европейско развитие на България, разбирай ГЕРБ. Това събитие, казваме събитие, защото то ме върна повече от 25-6 години назад във времето. Целият този конгрес, уважаеми зрители, ми изглеждаше като 11-тия конгрес на БКП, който приключи и беше обявен в българската телевизия тогава с едно изречение. На 11-тия конгрес на БКП другарите преизбраха другаря Тодор Живков за генерален секретар на Българската комунистическа партия. Днес, абсолютно по същия сценарий, беше избран господин Борисов за председател на партия ГЕРБ. Сякаш до сега не се знаеше, че той е лицето, олицетворяващо тази партия. Само че, когато баламосваха хората с поръчкови убийства, удобни убийства казвам, защото тези убийства се правят с няколко цели. Една от тези цели е да бъде отвлечено общественото внимание. Общественото внимание върху едни други неща, които са много по-сериозни. Обществено внимание върху едно друго, масово убийство. Казвам масово убийство, защото то не може да бъде наречено по друг начин. И това масово убийство се извършва също в центъра. Само че в центъра на нашата страна, на нашата родина, България. Ще попитате къде? Извършва се в град Стара Загора. Там, уважаеми дами и господа, се извършва един непрекъснат екологичен геноцид върху гражданите, върху населението на Стара Загора, върху община Стара Загора, върху област Стара Загора. Геноцид, който се прикрива години наред. Геноцид, който пък днес от новото правителство и от ресорните министри се прикрива с едни нагли лъжи, които просто не могат да издържат по никакъв начин на каквито и да е било критерии. Но има и едни други цинизми, свързани с този геноцид. Защото когато се провежда този екологичен геноцид и убийство върху нас, върху нашите поколения, върху нашите деца, в същото време отговорните власти, ни разболявайки нашите деца, ни спретват едни кампании за набиране на средства, каквато е, например, последната кампания Българската Коледа, или един път те си затварят очите, нищо не правят, не се помръдват, както се казва, за да, когато се разболяват нашите деца и страдат, а след това, видите ли ни колко сме благородни, ни спретват такива благотворителни кампании, за да можем пак ние, обикновените хора, да събираме средства и да плащаме за лечението на нашите дечица. Но цинизма не свършва до тук. Цинизма продължава. Ние не само, че набираме средства, уважаеми зрители, но ние плащаме и данък върху нашето милосърдие. Данък, който се равнява на 20% върху средствата, които сме дарили, за да помогнем на някое нещастно детенце, което нашите управляващи са разболяли по един безогледен начин, проявявайки своя непрекъснат цинизъм. Именно поради тази причина аз, като гражданин, който винаги е държал на своята гражданска позиция и на принципите си, не се сдържах и подех две
протестни инициативи. Първата инициатива е не на ДДС-то върху милосърдието, сиреч нека да влезнат тези пари наистина и да увеличат сметките на нуждаещите се деца. И втората инициатива е не на екологичния геноцид върху град Стара Загора. Моите колеги ще изписват линковете, на които вие ще можете през интернет да подкрепите тази моя инициатива и нека тя да стане един повод да покажем, че в България вече има гражданско общество и този повод в един момент да се превърне и в един национален протест. Защото няма кой да ни помогне, уважаеми зрители. Няма кой, ако не ние самите. Само ние можем да си помогнем. Но не като стоим в някоя кръчма и на 2-3 ръки псуваме и се оплакваме, а като заявим своята гражданска позиция и поемем отговорността върху своите плещи. Само сами можем да си помогнем. Именно поради това, уважаеми дами и господа, темата, която искам да разгледаме днес, заедно с вас и с моите гости, и естествено, както винаги, аз ще се надявам на вашата активност, е екологичният геноцид върху Стара Загора. Кой е отговорен за това? Преди Нова година, навръх Коледа, уважаеми зрители, беше осъществено поредното обгазяване на град Стара Загора. Едно обгазяване, което в състава си съдържа изключително опасни химични газове, като азотен диоксид, серен водород и какво ли не още. Газове, които убиват. Но за да разберете за какво става въпрос и преди да представя моите гости, аз искам да ви пусня първия материал на това обгазяване, за което изключително искам да благодаря на моите колеги Георги Костадинов и на оператора Тодор Димитров за тези наистина уникални кадри. Колеги, моля ви, пуснете първия материал. Отгоре и отровни газове. Газове, които просто тровят населението, тровят природата, тровят земята, тровят животните.
Сами видяхте тези ужасяващи кадри, уважаеми зрители, но аз мисля, че е редно вече да ви представя и гостите на това предаване. Мои гости са госпожа Мариана Христова Бояджиева. Марина, извинявам се, която е председател на Регионален съюз на химиците. Госпожа Пенка Георгиева, общественик, която даде и повода за това предаване. Господин Марин Станев, офицер от резерва, полковник от строителни войски, човека, който е участвал в изграждането на полигона Змеево, и господин Георги Трендафилов, заместник-председател на Общинския съвет при град Стара Загора. Добър вечер, дами и господа. Добър вечер. Искам първо да ви благодаря, че събрахте смелост и не се оплашихте да изкажем днеска и да покажем истината такава каквато е, да разкажем на хората. И първият ми въпрос, който искам да го отправя днес към вас. Съгласни ли сте с твърдението на госпожа министърката Нона Караджова, че обгазяването през коледните и новогодишните празници на град Стара Загора е следствие на автомобилния трафик и твърдото гориво, с което се отопляват гражданите на Стара Загора? Мисля, че най-добре е да се обърна към госпожа Марина Бояджиева като химик. Подобни твърдения първо показват професионална некомпетентност. Между впрочем, такова беше и нашето официално заявено становище, становището на Съюза на химиците, принете се. Не е възможно от автомобилите да се получават такива мащабни замърсявания с азотни оксиди. Така или иначе, продукта, който се получава от изгарянето на автомобилите, са въглеродни оксиди. Още повече, като имате предвид какво е количеството на автомобилите, които работят на газ. Така че това твърдение се опитва да отклони по някакъв си начин, доста конфузно звучащ, да успокои общественото мнение, получава се обратното. Аз мисля, че това си една откровенна лъжа. Нелепо звучащо, освен това. Обратният ефект има тази лъжа. Което е най-тъжното за госпожа министърката. Освен това, зле говори за България това, защото света е отворен, тези неща достигат и навън. Какво остава да се мисли за българската, за културата на българите, най-общо казано. Има и нещо друго, което искам да споделя с вас. Да. Ние, между другото, замърсяванията са били твърде много. Процесът датира още от 2002 година. Но аз искам да кажа за този последен замърсител. Атмосферата е била замърсявана с серен диоксид, била е замърсявана с хлороводород. Ето сега е замърсявана от азотни оксиди, плюс това, точно така залпово, и с сероводород. Искам да ви кажа, че се забелязва една последователност. Започнаха тези масови обгазявания, след като година и половина, близо 2 години, нямахме такава агресия. Беше престанала. Започнаха от 19 ноември и започнаха в късните нощни часове, след полунощ. От 1 часа до към 7-8. И какво излиза, че старозагорци като вещици яхват колите и обикалят из града, ако изобщо се твърди. Според госпожа министърката точно така излиза, но аз прощайте, така че се намесвам. Най-интересното е, че веднага след това нейно изявление излезна едно изявление на така уважавания професор Слави Иванов, който така доста сериозно е запознат с ситуацията в Стара Загора, което беше, между другото, изключително добре аргументирано. Той даде просто един много прост пример, че ако обгазяването в Стара Загора е следствие на автомобилния трафик, това означава, че в София, там където трафика е 30-40 пъти по-голям, хората трябваше отдавна сега да са измеряли. Което и другото нещо е, че при изследванията, вие сте химик и го знаете много добре, че се показа изключително високо съдържание, което надвишавало над 30-40 пъти съдържанието на азотен диоксид. Само за едно малко обяснение, уважаеми зрители, азотният диоксид е един изключително опасен газ, който има свойството да се съединява с водата. Само че съединявайки се с водата, той се превръща в азотна киселина. Или, така най-просто обяснено,
Представете си, че нашия човешки организъм представлява 72 до 74% вода. Поглъщайки тези газове, те се превръщат в нас в киселина. Най-просто обяснено. И когато се свърза с мен госпожа Пенка Георгиева, аз няма да забравя, че в деня, в който ние разговаряхме с вас, де-факто цялото семейство ваше беше болно. Така е. И с симптомите на гадене, но Значи, кажете няколко думи. Значи, точно по празниците, преди Рождество Христово, моето детенце се разболя. Възможно е да е имало вирус в момента, не споря за това нещо, но 3 дена то беше с температура 39 градуса. Най-лошото не е това. Най-лошото е, че той започна да кашля и кашлицата му беше спастична. Ние като родители с моя съпруг опитахме какви ли не варианти да я успокоим. Тя продължи 1 седмица. Или тази кашлица, тя Значи, е това е много неприятно. Малко след това моя съпруг по същия начин. То се задушаваше. Не мога да ви опиша в каква ситуация се чувствах аз като родител, безпомощна, без да мога да по никакъв начин да... А най-вероятно и десетки хиляди други старозагорци. Убедена съм, защото моя съпруг след това отиде на преглед, също беше болен и личната лекарка каза, в момента имаме бум на белодробните заболявания, на бронхити и на пневмонии. Но... В една такава ситуация, когато виждаш въздуха, който дишаш и се чувстваш безпомощен, в същото време по медиите съобщават, че, видите ли, били сме обгазени, но това било от автомобилите. Това и от твърдото гориво. Значи аз не съм химик, не разбирам от химия, но нелепо е да чуеш, че причината са автомобилите, както вие казахте в статията на Слави Иванов. Другото, което се задаваме ние като старозагорци, значи, добре, в Челопечене се случи една такава експлозия преди доста време. Преди 2 години. Да, там също във въздуха казаха, че има азотен диоксид и сами си признаха, с една дума, вашите съмнения са, че това обгазяване си има точно определен източник. Да. И този източник ние ще коментираме след малко кой е, защото той е, според мен, публична тайна. Но по-важното е хората да разберат в какво се състои цинизма на ръководните органи, на институциите, на управляващите. И аз искам да им пуснем на нашите зрители, а и на вас, интервю с и твърденията на временно изпълняващия длъжността шеф на РИОС, господин Красимир Костадинов. Колеги, моля ви, пуснете това интервю, за да видят какво казва този отговорен шеф. Министърът на екологията Нона Караджова беше казала, че става въпрос за газове, които са отделени в атмосферата, които не са оттекли от самата атмосфера. Съгласен ли сте с нея? Разбира се, регионалната инспекция докладва в оперативен порядък на министъра на околната среда и водите. Министъра е всеки ден е с пълната информация за случващото се в град Стара Загора. Констатираните превишения са в резултат на интензивния транспортен трафик и отоплителни процеси в битови обществени сгради. Какво означава това? Град Стара Загора е без централна топофикация и в голяма част от домовете се използват различни горивни инсталации, като мога да ви дам за пример, че даже най-екологично чистото гориво, природния газ, също отделя азотни диоксиди. С течението на метеорологичните условия, вие виждате, че и времето е малко по-особено тази година, създаде възможност за една по-продължителна инверсия и то точно в района на град Стара Загора. Поради застрояването тя е и характерно изразена и в централна градска част, абсолютно пълна липса на вятър, което не дава възможност за разсейване на замърсителя, както става нормално в по-голямата част от годината. Значи, наши зрители сигнализираха, всъщност това го има и продължение на години, за полигона в Змеево, че продължава да работи и че оттам се получава едно сериозно замърсяване, както и има индикации, че от ТЕЦ Гълъбово също има облаци, които замърсяват Стара Загора.
Направен е пълен анализ на всички възможни източници на замърсяване с азотни оксиди. Включително мога да ви кажа на първо място за трите топлоелектрически централи в комплекс Марица изток, които са на разстояние между 30 и 40 км от град Стара Загора. Не е установен пренос на замърсени въздушни маси оттам. Това го казвам и на базата на наличната и уникална за страната система за ранно предупреждение, която дава 48-часова прогноза за замърсителя в реално време. В тази връзка мога да ви кажа, че всички автоматични станции, включително и изградените преди 3 години около полигон Змеево и тази в град Гълъбово, не отчетоха каквито и да е превишения. Уважаеми зрители, виждате какви са твърденията. Те просто работят като един часовник. Министърката казва, обгазяването е от автомобилите и битовото отопление, и този шеф, естествено, той трябва да преглася, което и виждате колко смешно бяха неговите твърдения. Защото той сам заявява, че обгазяване от тецовете няма. Възниква въпроса откъде е. Но аз искам да дам думата и на господин Трендафилов, който освен всичко е и експерт точно в тази област по обгазяване от автомобилите. Господин Трендафилов, възможно ли е наистина все пак това обгазяване в Стара Загора години наред да се извършва именно от автомобилния трафик и от битовото отопление? Според мен абсолютно недопустимо е това твърдение, тъй като автомобилите в Стара Загора не са чак толкова много, колкото са примерно в София, Пловдив и други големи градове. Освен това, ако причината е автомобилния трафик, с какво бихме обяснили залповото повишаване на допустимите норми през нощта след 1 часа? Като специалист наистина в тази област смея да твърдя, че огромното большинство от автомобилите в Стара Загора, а и в България като цяло, са преоборудвани с газови уредби. Нещо, с което се занимавам от 19 години, нещо, в което съм убеден, че е екологически чисто. И както бе споменато, че даже и природния газ изпуща вредни вещества, те са в такива малки количества, че смело мога да твърдя, ако господин временно изпълняващ длъжността шеф на РИОС в Стара Загора иска да направим такъв експеримент, че в един затворен гараж автомобил с газова уредба може да работи дълго време и ние да присъстваме вътре без да пострадаме никак. Докато на бензин това нещо ще ни изкара за по-малко от 5 минути от гаража. Но тук твърденията, че автомобилният трафик замърсява и твърдото гориво, което гражданите използват, е смешно, тъй като огромното большинство от гражданите, повтарям, карат автомобилите си на природен газ и на пропан-бутан и не всички използват твърдо гориво, най-вече въглища. Значи по твърдо гориво, ако разбираме дървата, те не изпущат такива вредни вещества. Камо ли пък автомобилният трафик и то през нощта? Аз искам да покажем и една снимка на зрителите в подкрепа на вашите думи. Покажете, колеги, моля ви, снимката. Това, уважаеми зрители, е снимка, която е правена в летния период. След едно такова обгазяване и веднага появил се дъжд. Виждате как изглежда този автомобил от буквално киселинния дъжд. Това е киселина върху този автомобил. Тогава трафик не е имало, тогава не е имало и отопление на твърдо гориво, но обгазяване, незнайно защо, пак е имало. И тук искам, благодаря ви, колеги, искам да ви дам думата, госпожа Бояджиева, да дадете като химик обяснение. Това, което тук се вижда, аз ви обърнах внимание, че замърсяването на въздуха са с различни окислители. Тогава беше масово. Всъщност няма какво да се заблуждаваме. На всички е ясно, на средошколците е ясно, че става дума за унищожаване, което наричаме благовидно утилизация на остаряло въоръжение. Така че първоначално се унищожаваше въоръжение, в което имаше барутна сярна основа. Това, което виждаме върху автомобила, беше голямо количество сяра. Естествено, елементарен процес, който е известен още от преди век и половина. Тогава твърдяха и нарочваха тецовите. Тецовите бяха виновни, тецовите плащаха луди глоби, от които 15% остават за РИОС, ако трябва да бъдем точни. Тук има и конфликт на интереси. Естествено, невероятен конфликт на интереси. Да, и сумите са много сериозни. След това
вече няма как да се обясни откъде е дошъл хлороводорода. Хлороводорода пък се оказа, че бил от съседното село, от Белина. Представете се, града се замърсва. И да си дойдем просто на думата. Откъде идват тези химични елементи, съдържащи се в обгазяването? Вие сте химик, вие сте експерт. Източник може да бъде само взривните вещества. Такова мощно количество, огромно количество азотни оксиди. Значи ние говорим, базовата, фоновата стойност е някъде от порядъка на 20-30 микрограма на кубичен метър. Па тя достига над праговата стойност. Тук говорим за 30-40 пъти надвишаване на тази прагова стойност, което вече аз само искам да обясня на зрителите, пък вие може би дори по-добре от мен ще го обясните, че едно такова надвишаване, то е смъртоносно за възрастните хора. То създава оток на белите дробове. То е убийствено. Плюс това добавете и сероводорода. Абсолютно. Сероводорода върху зрението, върху кръвоносната система. И още нещо искам да ви обърна внимание, господин Байрактаров. Един друг много важен проблем, съществен, който пропуснахме, който ни показва пък по какъв начин става унищожаването. В началото се започна обработване на общественото мнение, че трябва да унищожим ракетни комплекси. 2002 година, след това забавени. Всъщност става дума за технология. Технология, която е добре обработена. 2004 година масово нашия град и околностите бяха засипани с фин метален прашец, който дошъл от Сахара. Който идваше от Сахара. Да. Който можеше с метален, с магнит да се отнеме. Аз искам само да ви кажа, той колегата ще каже. Да. Когато се анализира този метален прах, искам да обърна внимание на нашите зрители, че беше анализиран от 3 независими лаборатории. Обърнете внимание, едната лаборатория беше в Стара Загора, другата беше в МЕГИ и София, която е изключително добре оборудвана, с атомно-абсорбционен анализ се прави. И третата лаборатория беше от Умвелт институт, Штутгарт. В Штутгарт. Той е най-добрият институт, известно ли? Те са 3 институти. Да, аз съм чел между другото анализите от тази Анализите лаборатория. Показаха наличие в металния прах на 14 метала. Желязото основно, но ние там говорим за кадмий. Специално обръщам внимание на кадмия. Да кажем простичко радиоактивни стронци, тори, уран. Но защо обръщам внимание на кадмия? Тежкият метал кадмий, той много рядко се среща. И се използва за обработка на стомани, използвал на времето, значи говорим за остаряло въоръжение. Този проблем на планетата, какво да стане с остарялото въоръжение, то не може да стои, не е бездейно. Стомани със специално предназначение, си реч за въоръжение, се обработва метала с този кадмий. Този кадмий го намерихме навсякъде. В анализи на плодове, на зеленчуци, на хранителни продукти. Обърнете внимание, говорим за мляко, говорим за мед дори. Само в последния участник в биологичната верига не е анализирана кръвта, говоря за хората. Така че в нашите организми задължително има доволно количество от тези опасни вещества, които дават отражение. Тук веднага е редно да припомним на нашите зрители, че в Стара Загора се намира и учебното заведение, което подготвя ветеринарни лекари. Когато, уважаеми зрители, се готвих за тази тема, аз винаги се готвя много сериозно, се наложи да разговарям с страшно много хора. Хора в различни сфери. Разговарях и с ветеринарни лекари от този район. Това, което ми споделиха те, беше просто ужасно. Хората ми казаха, че има вече масова смъртност върху козите. Обръщам ви внимание именно на козите. Защото козата е едно животно, което не яде какво да е, колкото и странно да ви звучи. И то е изключително чувствително, когато яде някаква замърсена храна. Смъртта, която се наблюдава, освен всичко при козите, както ми споделиха ветеринарните лекари, е изключително жестока, нещо, което те не са виждали години наред и да не кажа, че почти не са виждали. Предизвиква се от най-различни кръвоизливи, които са характерни именно като последици от тежките метали и радиоактивните вещества. Освен всичко, непрекъснато се наблюдават раждане на пилета и птици, които са с обърнати глави. Въобще ужасни аномалии. Това нещо обаче, уважаеми зрители, то се прехвърля вече и върху нас, хората. Самите лекари в Стара Загора твърдо заявяват, че от 4 години насам се е повишила с повече от 20% заболеваемостта от белодробни и респираторни заболявания, които пък са източник за заболявания от туберкулоза.
или последствията само за 3-4 години са, бих казал, ужасни. Ужасни и ужасяващи. Но те ще бъдат още по-ужасни, ако това нещо продължи. Ако този екологичен геноцид продължи след 10-15 години. Защото тогава най-вероятно, уважаеми зрители, вече ще се раждат деца с по 3 ръце, 4 крака, колкото и ужасно да звучи, с по 2 глави и каквито си искате си представете аномалии. Когато разговарях с много от хората, готвейки се за това предаване, уважаеми зрители, аз се натъкнах и на един човек, който ми каза: моля те, не рови тази тема, там е много опасно. Този човек ми каза, аз не знам дали това е вярно, няма как да го докажа, но той ми каза за един доклад, който е изготвен лично от сегашния министър на отбраната, в който доклад, пак казвам, аз не мога да го докажа, няма как да се добера до тази секретна документация, но в този доклад се твърдяло, че под полигона Змейово имал подземен завод, който подземен завод приемал боеприпасите, които са излезли от употреба в почти целия Европейски съюз, в много държави, които са членки на НАТО, и този завод унищожавал тези боеприпаси там, следствие на което се получавало и това ужасно обгазяване. Дали е вярно, аз не мога да го докажа, пак казвам. Но така се твърди. Но в крайна сметка той ми каза и нещо друго, че този завод генерирал печалби, които надхвърляли стотици милиони, може би и милиарди. Естествено, никой не знае обаче къде отиват тези пари и тези печалби. Именно поради тази причина, както и предишните ни лъжеха и ни мамеха, така ще ни лъжат и сегашните, защото обгазяването е факт, екологичният геноцид е факт, но никой не казва откъде. И тук вече искам да се обърна към господин полковника. Господин полковник, чест и почитание, вие сте строили полигона Змейово. Дайте малко повече светлина на нашите зрители, като човек, който аз съм убеден, че вие много добре знаете какво се случва там. Между другото, преди да започна историята за строителство на този полигон, трябва да кажа и това, че много от зрителите в Стара Загора и страната ме познават като председател на Съюза на избирателите и доста дълго следим тази сага, наричаме сага. Тя започна тогава, когато правителство на Сакскобургготски реши да почне унищожаването на ракетните комплекси 2002 година. Забележете, до тогава Стара Загора, целият регион не е имал проблем с обгазяване нито от АТЗ-то, нито от тецовете. Само да обясня на хората, АТЗ, това е азотно-торовия завод, който работи, който трябваше да е най-големия замърсител. Разбира се, с азотни От окиси. 10 години не работи. Тогава и госпожа Марина Бояджиева беше там, ние спорихме много дълго с сега действащи офицери и запасни офицери, всички уния как да се унищожат тези комплекси. Между другото, трябва да ви кажа, че аз разполагам с копия от едно писмо, което бившият министър на отбраната Свинаров благодари на господин Иван Николов Яхновски, академик Яхновски, който с 29 души екип разработва 4 технологии за унищожаване на тези комплекси. И там е писано точно черно на бяло. Благодарим ви за технологията, която е за унищожаване на твърдото гориво на СС-23. Но никъде не се споменава пък за горивото на скът и фрок, където е течно и се нарича гептил. Какво точно тя ще каже като химик, какво точно представлява тя и какъв състав и каква отрова е то. Този полигон е построен в 1974 година, но той е построен като артилерийски полигон, където се изпробват производството на нашия военно-промишлен комплекс. Обикновено това, което произвеждаха в заводите в Сопот и в Казанлък. Какво представлява той? Една територия от 86 до 90 хиляди квадратни километра, впрочем, оградена с голяма мрежава ограда, която е на тип кльон,
И в нея има разработени различни огневи полоси, на които всъщност трябва да падат самите снаряди и да се изпробва каква далекобойност има, каква поражаемост има всеки един боеприпас. Началната изходната огнева линия, там където са установките артилерийските, и това е било с години наред. Когато обаче се върнем малко по-назад и направим един кратък анализ, от стрелба артилерийска може ли да се получи голямо обгазяване? Не може. Вижте, аз ще ви обърна внимание на нещо друго по-интересно. Значи, ние сме снимали в телевизия СКАТ много изоставени военни бази. Значи съвсем наблизо тук е летището Равнец, което е изоставено, няма нито охрана, няма нищо. На времето беше добро. Снимали сме изоставените поделения до Латия и Черноморец, където хората искат да си взимат земята. Няма охрана, няма нищо. По същата логика е прекратена дейността и на този полигон. Има обаче един много интересен факт, че този полигон се охранява изключително зорко. Там не дават да припари пиле. Вие сте били с нашия екип, когато са се опитвали да влизат вътре колегите и по някакъв начин да заснемат нещо, как охраната ги е подгонила още на 200 метра от входа на полигона и им е забранила да изключат камери, да не снимат изобщо. Било е... Ами не случайно и господин президента на България го нарича уникално съоръжение, което е изключително важно за нашата национална сигурност. Аз не знам точно какво ще зависи. Това е изключително важно за нечии сметки. Разбира се, защото ние по принцип нямаме военно-промишлен комплекс, който да произвежда тези боеприпаси, които са нужни. Да се върнем малко. Добре, той е артилерийски полигон. В България каква артилерия имаме сега в армията? Само, че вижте... При положение, че на времето беше 100-хилядна армия сега. Абсолютно. Вие сте специалист и вие знаете, че за да бъде направено ново унищожение на биоприпаси, примерно на боеприпаси в Европейския съюз, там трябва да се плащат едни много сериозни суми. Разбира се. Колко удобно е това нещо да се извърши в България. Без да им пука какво ще се случи с хората и с населението. Но тук аз искам да отправя един въпрос на господин Трендафилов. Все пак вие сте и заместник-председател на Общинския съвет. Кажете, моля ви, там управлението, то е в общи линии управление на ГЕРБ, управление на самото управление на държавата. То не се ли трогва? Не прави ли нещо, за да се спре този геноцид? Управлението на ГЕРБ в последната година и половина-две показа колко прозрачно, в кавички, е. Защото в община Стара Загора всички решения се вземат не в Общинския съвет, а се вземат на закрити заседания на партия ГЕРБ. И оттам нататък Общинския съвет се е превърнал в регистратор и узаконител на решенията на партия ГЕРБ. До тук нищо лошо, но когато това нещо е в ущърб на живота и здравето на старозагорци, ние не можем да стоим безучастни. Защото ние там, за разлика от общинска администрация, сме избрани, а не назначени. И точно това наше избиране от хората, това доверие, което са ни гласували, ни задължава да изразим нашата гражданска позиция, за да не се случва този геноцид върху хората от община Стара Загора. Явно в общината решенията се вземат на тъмно, а твърдяха в началото на мандата, че гарантират прозрачно управление. Ако прозрачно управление е това, че 3 от вратите в община Стара Загора за директен достъп до кабинетите на кмета и на заместник кметовете бяха зазидани, на такова прозрачно управление, здраве му кажи. Аз искам да се вмъкна, ще ме извините с нещо, което е много важно според мен. Един факт ще ви кажа, вие си наредете пъзела. 2003 година, струва ми се, академик Юхновски, който беше 2 мандата президент на БАН и получи най-високото отличие в Република България, Стара планина, 1-va степен, за технология. Технологията, не коментираме каква е. След това се представиха данни, че е изработена такава една сплав, за която бронебойни патрони няма открити. Успоредно с него и доцент доктор на химическите науки Иван Хавезов получи почетен знак за изключително високи заслуги. За мен е изключително цинично това да създадеш технология
тази институция, която представлява ума и лицето на българската наука, да създаде технология, унищожаваща населението. Това е нещо, което трябва да се разгледа. Аз мисля, че самия академик едва ли е виновен за това. Той оглавяваше работещия. Защото, вижте, тази технология е създал не да унищожава населението. Проблема е, че някои отговорни фактори я прилагат не на мястото, където трябва да се прилага. Защото аз съм убеден, че има подходящи места, където тази технология може да се прилага без да се засяга хората, без да се засяга природата, но някой, за да спести пари, просто е казал: ние тук имаме един полигон, дай направо там, а освен всичко, освен този полигон, защото трябва да сме откровени, тези отговорни фактори, и вие го знаете много добре, те са разрешили на още няколко фирми да извършват почти сходна дейност на тази, която се извършва и най-вероятно в този полигон. Казвам най-вероятно, защото там се крие непрекъснато, че нищо не се прави. Само обгазяването е факт, непрекъснато, както казахте, от 2004 година циклично или с едно сериозно постоянство се трови населението. Много е тъжно, че освен всичко, което се говори, много грозно се манипулират гражданите. Значи говори се, че видите ли, било от тецовете, получавала се инверсия, пък вятъра завихрял този дим и той отивал чак до Павел баня. Това беше преди. Сега не могат да обвинят тецовите, защото тецовите имат сероочистки. Той самия шеф на РИОС си признава, че от тецовете... После имало тогава ветрове, сега пък изведнъж нямало ветрове и зато и само над Стара Загора се появява. Значи в пространството, освен за тецовете, за полигона в Змеево се говори и за баритна мина. За там обаче никой нищичко не казва. Естествено. Аз ще ви кажа, когато се рових и се подготвях, се натъкнах на едно изследване, което много години назад, на руски специалисти, и то е свързано именно с изграждането на тецовете. Тези руски специалисти категорично са установили, че за да не се връща дима и да не се обгазява град Стара Загора, те трябва да се построят на юг от Стара Загора, както и самия Азот моторов завод по същия начин, който години наред е работил и то сериозно е работил и не е обгазявал в такива ударни дози града. Само че явно нашите управляващи са забравили, че преди 20 години всички промени в тази държава настъпиха именно следствие на едно такова обгазяване на град Русе. И следствие на тези масови обгазявания на град Русе започнаха първите протести на видни българи, начало с Петър Слабаков, лека му пръст. За мен беше той един изключителен и достоен българин, който поведе, така да се каже, четата за защита на град Русе. Спомняте си протестите в Кристал, боя, но следствие на това се започнаха и едни промени. Явно тези хора, които днес са пак на власт, са забравили, че в един момент народа няма да издържи и ще се детонира обществото. Един факт само искам да спомена, нека да го знаят и старозагорци и цялата страна. Когато ставаше въпрос за унищожаването на ракетните комплекси, както всяко едно предприятие или каквото даже един магазин да е, той трябва да има оценка за влиянието на околната среда. Въздействие върху околната среда. Тогавашното правителство внесе проектозакон и само за нула време го гласуваха този закон, за да няма такъв обект ОВОС. Какво тук да няма ОВОС. Говори, че това е било едно криминално предварително замислено действие, с което днес ние и хората, особено на град Стара Загора, берат сериозните последствия. И още една манипулация искам да спомена. Те знаят хората от Стара Загора. Беше се изградил един обществен комитет там за обществен контрол над полигона. Какъв обществен контрол над полигона, когато качва се в джипа и ти казват: това ще видиш, установките къде стрелят.
Какво има оттатък, какво няма, никой не знае. Нищо. Аз Той искам е да... 30 км дълъг полигона и 100 квадратни километра. Просто абсурд. Значи от Змеево до... Но аз искам да пусна и на вас, установихме доста неща. Разбира се. и на вас, и на нашите зрители още едно интервю на госпожа Таня Георгиева, която е заместник-председател на Комисията по екология към община Стара Загора. Колеги, моля ви, пуснете този материал, за да чуем какво ни казва госпожа Таня Георгиева. Но това, което се казва, влиза в противоречие с становището на Съюза на химиците в Стара Загора към НТС. На 28 декември е имало събиране и Марина Бояджиева, която е председател на този Съюз на химиците, излезна с становище, което е доста притеснително. Аз го нося в себе си. Ще цитирам по памет. Значи, те твърдят, че са наблюдавали резултатите от станциите в село Могила, Ръжена, Остра Могила, станцията, която се намира на ТЕЦ-2 и в местността Зеления клин. След анализ на резултатите от тези станции са установили, че има покачване на нивото на азотни оксиди около 20 пъти над фоновата стойност. И това, което се прикри и не се каза от представителите на държавната власт, е, че освен покачването на нивото на азотните оксиди, има и залпово покачване на нивото на сероводорода, което може да се получи единствено ако има някакво производство. Чухте, уважаеми зрители, какво казва госпожа Таня Георгиева, че е имало завишаване на нормите над 20-30 пъти. В същото време този началник на РИОС ни говореше, че е имало леко завишение. Представете си за каква нагла лъжа става въпрос и за да ви дам наистина обяснение, се замислете, след като е имало леко завишаване на стойностите, защо тогава господин областния управител на област Стара Загора е разпоредил децата да не ходят на училище, препоръчал е всички хора по възможност да си стоят в къщи или, ако имат възможност, да напуснат района на град Стара Загора. Защо ли? Защото наистина обгазяването по време на коледните празници и на новогодишните празници е било ужасно и по-страшното, опасно. То е било смъртоносно за хората. Но вече телефоните звънят. Виждам, че наистина тази вечер ще имаме много обаждания. Добър вечер! Добър вечер, господин Байрактаров. Точно от Казанлък. Мислех, че ще се обадите. Заповядайте, господин Иванов, бързо и кратко, че телефоните просто полудяват. Байрактаров, много бързо и много кратко. Георги Иванов от Казанлък. Поздравяваме вашите чудесни гости от Стара Загора, от областния град. Сега искам да попитам много тъжно господин Байрактаров, че 133 години след физическия геноцид на Сулейман Паша, който установява на Стара Загора, като избива почти цялото население на града, ние говорим отново за геноцид, макар и екологичен, който смятам, че не е по-малко опасен. Аз мисля, че е дори по-опасен. Да, точно така. И наскоро гледах един филм за тези трагични и героични събития около Стара Загора и Шипка и там ми направи едно силно впечатление, едно изречение, след като той преминава и избива с населението на Стара Загора и тръгва към Шипка и изречението бе следното: някой трябва да го спре. Някой трябва да го спре. Аз искам да попитам, трябва ли отровните газове да стигнат чак до връх Шипка, за да някой да спре този екологичен геноцид? А тогава знаем, че това са направили безстрашните легендарни български опълченци и кои сега биха могли да влязат в ролята на българските опълченци. Виждате ли такива хора? Това е накратко. Много поздрави от Казанлък, да сте живи. Благодаря ви. Добър вечер. Добър вечер, господин Байрактаров. Слушам ви. Темата ви, колкото е страшна, толкова и мъка навява. За съжаление. Да, за съжаление, и ще употребя един стих. Кажи, бедни ми народе, кой те в таз рабска люлка все още люлея. Благодаря на тези ваши гости, които изнасят фактите. Благодаря на вас за това, че сте се взели с тази много важна тема. Но имам един въпрос и към всички ви. Какво ще ни донесат нашите
министър-председател и шеф на Министерство на вътрешни работи от Израил, обещение за това, че хората в Стара Загора, деца, жени, старци се тровят безнаказано. И още един въпрос. На какво разстояние се намира американската база, която нашите продажници допуснаха от този район? Благодаря ви. Благодаря ви. Така. Добър вечер. Ало? Добър вечер, слушам ви. Откъде се обаждате? Ами, с господин Байрактаров ли съм? Да, с мен разговаряте. Да, изключих разговора. Извинявам се много. Аз съм химик по професия. Да. Вие имате някакви химически така задълбочени познания? Аз ли? Да. Аз нямам. Това имате и химик, някаква химичка. Да. Вие откъде се обаждате? Не от Бургас. Да. Вашето име? Аз съм химик. Да, ама името... Няма значение. Ама защото казвате някаква химичка? Да, слушам ви. Тя си има име. Да. Се легитимира. Казва се госпожа Марина Бояджиева. Как се получават диоксидите и оксидите? Ако те имат там някакво така компетентно становище, нека го изложат да обяснят на хората. Значи барутните съставки, какво влиза в състава на барута, какво влиза в тротила. Така, господин химико, кажете ми азотния диоксид, от какво се получава в най-големи количества? Азотния диоксид ли? Да. Значи, ако вие знаете... Кажете ми, ама кажете ми вие, защото питате. Азота в какво влиза и кога Азотният диоксид. Говорим за азотен диоксид. Да, кога реагира... Така, азотният диоксид, от какво се получава? Кой е той? Кажете вие, нали сте химик? Вие имате малко химически... Ама вие нали сте химик, отговорете. Ами аз ще ви кажа, да. Така, благодаря ви. Добър вечер. Слушам ви. Да, в предаването сте. Ало? Да, заповядайте. Намалете телевизора само. Привет на водещия, че поставя тази тема в телевизия СКАТ. Аз много отдавна исках този въпрос да бъде поставен. Казвам се Пенка Тодорова. Привет на господин Трендафилов и на господин Станев. Лично се познаваме. Давайте по темата само, че. Трендафилов. Той знае за доклада на комисията към Общинския съвет, което изнесиха неговите колеги, освен за полигона и за много частни фирми, които стари боеприпаси. Защо не се взеха някакви мерки в Общинския съвет? Освен това, когато беше предизборната кампания, тъй като аз съм работещ от ТЕЦ Марица Изток 2, моята работа се състоеше да се качвам на комина и знам много добре какво излиза от комина. Помолих всички тия партии да ни говорят за обгазяването, както ГЕРБ в лицето на кмета, а да се качи на комина, да види какво излиза и тогава да говори. Защото от комина до Стара Загора са 45 км. При влиянието на въздуха и този газ, който се отделя, какво се получава? Да ни налъжат и да ни заблуждават хората. А деня, в който стана обгазяването, през нощта аз чух гърмежи и сутринта, като станах, както винаги, когато ставах 5 часа за работа, гърлото излязах вънка, гърлото му веднага все едно, че беше... А тези гърмежи откъде са според вас? Ами, много от тия неща са в частни фирми. Да. В частни фирми около баритна мина, които са искали разрешения. Завода в Станчохан има към Станчохан там има едни изоставени военни заводи, където също се прави такова изгаряне. И аз имам информация, че около 8 милиарда при първите изгаряния, обгазявания са били разпределени. Вие сами може да разберете къде. В общи линии потвърждавате това, което е казал и моя източник. Че става въпрос за едни много сериозни пари. Да, и че обгазяването не е само... Доколкото ви чувам вас... Да, аз изрично уточних, че става въпроси за още няколко, тук ме уточняват за около 14 частни фирми, които се занимават с подобна дейност. Да, и те поискаха. Те са поискали. Ало, те са поискали. Ало? Да, слушам ви. Те са поискали разширяване на дейността. Да, разбрах. Значи към кмета. Къде е кмета?
Какво е направил кмета? Кмета, каквото му кажат от неговата партия майка, това прави. Благодаря ви. Така ще дам думата на още един зрител. Добър вечер и ще ви дам възможност да отговоря. Добър вечер. Нека да припомним, че изнисването на газове в атмосферата се котира от международните вече такова плащания. Как му се казваха, извинявам се, че сега... Последната среща беше в Копенхаген, там си таковаха, продават се едни газове, едни количества газове. Американците тая квота я продават, разбирате ли? И трябва да се върнем малко да разговаряме. Вижте какво, знаете ли, честно да ви призная, на мене грам не ми пука кой какви квоти си продава. Но на мене ми пука за това, че моите съграждани, казвам съграждани, защото и те са българи като мене, в момента ги тровят, убиват ги, а ние се занимаваме кой какви газове си продавал. Абе, по-добре да нищо да не продаваме, но да не ни убиват. Съгласен ли сте с мене? Точно така. Сега искам да ви предложа да направим във Враца едно предаване за този циментовия завод, който... Добре, като му дойде времето... Във Враца се горят газовата... Сигурно, да. Химическите материали от Австрия, Швейцария и Германия, защото фирмата австрийска 2 милиона тона трябва да изгорят от тези материали, заедно с животински продукти, които изхвърлят в газовете много по-отровни диоксиди и материали. Град Враца е само на 12 км по права линия. Вече нямаме високи комини по 150 метра да изхвърлят газовете и розата на ветровете да лети, както е при вас 40 км Стара Загора от Трояново 2. Аз там съм работил като трудовак и ги знам тия работи и трябва да се... Аз съм завел дело по това въпрос и в администрацията. Добре, разбрах ви. Така, господин Трендафилов, само ако може да отговорите с няколко думи на госпожа Пенка Тодорова по нейния въпрос. Значи в Общински съвет Стара Загора нещата не се вземат от господин Трендафилов и неговите приближени, а се вземат при гласуване с съответното большинство на управляваща партия ГЕРБ. И не случайно един общински съветник и зампредседател на Общинския съвет, Бойчо Белоларски, преди време каза една кратка, но ясна истина. Вся власт гербам. Така че вината за това обгазяване не е на нас самите, общински съветници, независими, защото ние вече наистина сме независими. Ние не се подчиняваме на никакви партийни директиви и инструкции, а вината е в точно управляващите, които трябва да поемат отговорност за извършеното в момента в Стара Загора и трябва ясно да кажат на жителите на този град откъде наистина идва това обгазяване. Има една проста истина, че сегашните по нищо не се различават от предишните. Може ли само те са пак същите, те са от същата да партия майка. Като общински съветник. Ето това е официално писмо пратено като организация, което трябваше и да гласим и до вас, до Общинския съвет във връзка с обгазяването още, коя дата е тук, 18.8.2008 година. Такова нещо не е пристигало в Общинския съвет. Значи ето ти гласността. Значи аз съм казал официално писмо на вас, вие да кажете какво ще направим по този въпрос. Тук значи това ще се крие от информацията от гражданите. Това е адресирано до професор... Добре, разбрах ви. Добър вечер. Тук зрителя не изчака. Добър вечер. Добър вечер. Слушам. Да, откъде се обаждате? Ами, аз се обаждам от Пловдив, обаче аз съм представител на Улвелт институт Штутгарт. Чудесно. Как е вашето име? Разбирате ли тук? Да, вашето име как е? Петър Велчев се казвам. Говорил съм и по радиото. Да, слушам ви, господин Велчев. Какво може да ни кажете по този въпрос? Аз имам 3 въпроса, които ви кажа, които да си ги зададете. Първо, защо докладите закъсняваха над 1 месец? Да. Защо докладите закъсняваха повече от 1 месец? Да. И защо, когато правихме изследванията и ходихме по горите, всички знаеха, че сме тук. Да. Нали, това означава подготовка стоп. Нали, за да не се хване. Въпреки всичко хванахме достатъчно. Второто нещо. Беше взето решение да се изследва населението. Ние имаме лаборатория в Стара Загора за хора и за животни. Много хубаво. И в България. А защо тази програма не се въведе? Всичките тези метали ще ги намерим и днес вътре. В кръвта на хората. Нали така? Да. 100 000 лева ли са проблем?
Не 8 Аз ще милиарда. дам лично 20 хиляди лева от собствения си. Значи тук господин Трендафил каза, че са проблем 8 милиарда, които прибират. Така е. Ама то се знае. Сега обаче аз искам, понеже много ви благодаря, че се включихте и успяхте да се Да включите. имате представител. Искам да ви задам обаче още един... Стара Загора, давам ви телефона, той е немски възпитаник и е много коректен. Да? Господин Тенч, който е работил в Германия много години, ще ви дам телефона, преди малко му се обадих и той да гледа. Андони Аз мисля, че се... Той е представител. Аз даже мисля, че се познавам с него от доста време. Само, че той не знае историята. Така, обаче искам нещо друго да ви попитам. Тъй като, можете ли да ми кажете, има ли такова нещо, че пробите, които са изпращани в Щутгарт, са били разпечатани? Не. Ей, сега говоря за Щутгарт, за пробите гарантираме, че са Не, те не са виновни хората от Щутгарт, а хората, които са ги изпращали от тук. Не, ние лично сме ги изпращали. Защото аз не се съмнявам в това, Заминали такива, но каквито... тези проби, понеже даже в момента чета точно този доклад, тези проби показват много ясно колко високо е съдържанието на тези тежки метали в игличките на боровите дървета. Разбира се. И в козината на козите. Правилно. Просто наистина тук са многократно завишени тези съдържания. Тогава коментирахме въпроса. Благодаря ви наистина. Да заредиме едни специални устройства в Стара Загора, които да останат и да ги събереме след 3 месеца. Аз ще ви кажа, че... Да, благодаря ви наистина. Но все пак, наистина, вярвайте ми, едва ли и сегашните ще се посвенят да загубят, както каза госпожа Пенка Тодорова, около 8 милиарда. Макар че и на мен сумата, която ми казваха, гравитираше точно около това число, аз не посмях да я кажа, защото наистина, вярвайте ми, става въпрос наистина за един сериозен ресурс, който, нали разбирате, че в момента решават тези 8 милиарда, ако са наистина толкова, и просто решават без никакъв проблем ситуацията с финансовата криза в България. Друг е въпросът къде отиват тези пари. Защото ние сега тук и затова мен ме предупреждаваха, не се захваща и с тази тема, защото е много страшна и много опасна. Става въпрос за страшно много пари, така ми казаха. Знам, за това аз задавах въпроси като представител. Както се казва, който го е страх от мечки да не ходи в гората, пък и не може... Над 1 месец. Благодаря ви много. Значи искам да отговоря на господин Велчев. Изследвания на децата в кавички бяха направени, но да ви кажа как бяха направени. Беше направена анкета сред родителите в яслите, в детските градини, в училищата, в която имаше насочващи въпроси. Дали в къщи има пушачи, дали се отопляваме на газ, на ток или по някакъв друг начин. Да не са питали дали автомобила не работи в спалнята ви или в хола. Да, може и такива въпроси. Няма се очуда, ако има такива въпроси. В същото време преглед на децата от специалист, но представете си за един ден в едно заведение от 200 деца, как могат да бъдат те прегледани с слушалка. Просто е ясно, че отбива номера. Добър вечер. Ало. Добър вечер. Добър вечер, областния управител на Стара Загора съм. Чудесно. Заповядайте. Че в предаването. Да. Слушам ви. Аз малко късно се включвам и виждам, че така много сериозно дебатирате. Да. Не знам дали знаете, но така от 3 месеца съм областен управител, 3 месеца е нещо. И този проблем за обгазяването, аз съм първия областен управител и държавник, който така публично го оповести. Всъщност оповестих населението. Моите уважения, господин Трендафилов, много добре ме познава. Аз разбрах, че даже и са ви наказали за това, че сте оповестили и предупредили населението. Вярно ли е това? Значи, тук поредни глупости. Аз чувам доста глупости, между другото, които се говорят във вашето предаване. Моето предаване. Виждаме в пресата една глупост. Много сериозни дебати от хора, които са ветеринари, хора, които са художници и всякакви, само не и химици и специалисти. До мене стои химик. Искам да ви кажа съвсем сериозно, значи аз съм поел ангажимент към старозагорци, защото живея в центъра на Стара Загора, семейството ми, близките ми, не само това. Господин областен, кажете ми нещо конкретно по този въпрос. Конкретно ще ви кажа. Да, слушам ви, конкретно, защото времето тече. Конкретно
бях преди няколко дни лично при премиера Борисов, заедно с кмета на Стара Загора, заедно с общински съвет, с депутати от политическа партия ГЕРБ и съвсем отговорно сме го поставили въпроса. И на 18-ти, последващия понеделник ще дойдат отговорни хора от правителството, които да дебатират, ще дойдат химици, за да разрешим наистина проблема на старозагорците и да покажем, че сме отговорни, че сме лалажи или хора, които през годините са говорили само празни приказки. Така, господин... Правим нещо, дебатираме. Господин Николов. Бойко Борисов се ангажира с проблема на старозагорците. Господин Николов, мога ли да ви задам и аз няколко въпроса? Значи тези приказки, с кой как ще дебатирате, аз ги слушам години наред. Но искам да ви попитам. Вие сам признавате, че проблема е много сериозен. Вашата министърка, казвам вашата, защото сте от една партия, Нона Караджова, тя глупости ли говори, като се опита да заблуди хората, че това обгазаване е следствие на автомобилния трафик и твърдото гориво. И след като има такъв сериозен проблем, премиера като дойде да дебатира с хората, какво ще спре трафика ли? Или трябва да посочите кой е източника на това обгазяване? Не само да се спре. Да, кой е източника на това обгазяване, господин Николов? Аз не съм химик, аз съм също... Не, аз не ви питам, не искам да ми правите химически анализ. Аз съм човек като старозагорци, господин Николов, аз не искам... Ама аз не искам да правите химически анализ. Аз искам да ми кажете откъде идват тези опасни газове. Това обгазяване. Вие сте представител с... вярвам на районната инспекция по... Вие вярвате. Да ви попитам тогава... да ви попитам преди една година, когато ви обгазяваха, тогава вярвахте ли? Какво да ви кажа? Аз мога да ви покажа ваши изказвания от преди една година, когато сте демонстрирали и сте коментирали, че трябва да се спре този геноцид. Преди една година имаше източник на обгазяване, сега вярвате на РИОС. Слушайте, аз като общинска съветник съм гласувал комисия в Общинския съвет Стара Загора, която да отиде на Змеево, на полигона, да провери какво се случва. Аз съм гласувал за тази комисия, за да се случи нещо в нашия град и да се разбере истината. И за това, като областен управител, също си давам името, авторитета, за да разберем истината всички. Не да говорим празни приказки. От деня, в който аз оповестих... кои са празните приказки, които ние говорим? Никой не го беше оповестил. Започнаха да се появяват разни фигури, които искат да правят граждански неподчинени. Ще правят хората, защото хората ги троват. Те троват мен, троват всички. И вас троват, и вашето семейство, и вашите деца. Аз ви казах, аз съм ангажирал и правителство, ангажирал съм лично, казах, не само аз като личност, като областен управител. Така, господин Николов, лично аз ви давам правото в моето предаване да дойдете с господин министър-председателя и през моето предаване да дебатираме на отворени телефони, както вие сега имате тази възможност да си кажете мнението и да запознаете хората. Аз ви давам това право. Заповядайте, когато решите, но вие сам казахте и аз казах, един човек е принципен, когато не си променя позицията. Не може преди една година вие да знаехте и да твърдяхте кой е източника на обгазяването, а една година по-късно да се съгласявате с твърденията на РИОС. Просто не е почтено. Никога не съм твърдил, никога не съм казвал моето... Даже и преди малко сам казахте, че като шеф на комисия сте гласували да се проверява Змеево. За комисия, която да отиде да провери полигона. И какъв е резултата? Какъв е? Нека да дадем... Добре, след като сте гласували... след като сте гласували преди една година, какъв е резултата? Сега сте и областен управител. Господин Трендател, той ще ви каже какъв е резултатът. Защо аз питам вас? Аз вас питам. Какво да ме питате? Кой да питам? Вие сте областен управител. Вие сте с ранг на министър съгласно закона. Точно така и затова ви питам. Обаждате се, давам ви правото да коментирате. Аз не съм празен лаладжия. Добре, като не сте празен лаладжия, кажете ми какъв е резултата от тази проверка на Змеево.
Какъв е? Откъде да знам? Ние сега правим нова проверка. Сега нова ще правите. Добре, благодаря ви. Добър вечер. Ало, имам ли дума? Да, имате я. Инженер Христо Ветрополе. Не ви разбрах. Става въпрос за два проблема. Геноцид. Провежда се безжалостен тотален физически духовен геноцид. Това го има и в интернет, xnetbega.com. И е казано в Библията. Който се е беззаконие, ще пожене бедствие. Да, разбрах ви. Така. Чухте господин областния управител, господин Николов, ни обвини едва ли не, че тук сме лаваджи и си говорим празни приказки. Само, че интересното е, че на конкретните въпроси господин Николов, незнайно защо, както винаги, не дават отговор. Но въпреки всичко аз пак му казвам, господин Николов, каня ви, заедно с министър-председателя, ако искате заедно и с министърката на екологията госпожа Нона Караджова, заповядайте тук и обяснете на хората. Но вярвайте ми, ще бъде малко трудно. А много лесно е човек да си промени позицията. Българският народ е свидетел постоянно на хора, които си променят възгледите и позицията, но аз казвам така. Проклятието на народа настига всеки един, който е продал народа си. Заповядайте. Аз искам да кажа и стързагорци гледат в момента и знаят много добре, виждали са ми физиономията и друг път. Това лаладжийство ли е, когато от 2002 година насам и блокажи имахме на магистрали и подписки и какво ли не. Ако искате, ще ви предоставя такъв куп писма до президента, до прокуратура, главен прокурор, всичко, на което нито една институция не се ангажира да каже точно кои са причините на това обгазяване. Намериха се да кажат, че е Марица изток. Господин Велчев е жив и здрав сега, главният прокурор на България. Защо ми отговаря чрез касационна прокуратура, че няма установени източници за това обгазяване, когато всички твърдят, че е Марица изток? Вижте, господин Станев, има една много проста истина. Знам. Господин Николов, като председател на такава комисия, е инициирал проверка на полигона Змейово. Днес като областен управител, една година и половина по-късно, аз го питам, какъв е резултатът от тази проверка? Неговият отговор е, откъде да знам? Сега те ще ли да инициират нова проверка, която най-вероятно ще трае още година и половина-две и ние след това ще се свързваме с някой друг областен управител. Но ще ви кажа най-интересното. Понеже аз знам, че това предаване се следи много сериозно от българското правителство. В момента са подскочили всичките и са му се обадили на този господин областен управител на всяка цена да вземе отношение, защото нещата стават страшни. Народа не е вече толкова заспал. Вярвайте ми. Така, добър вечер. Само секунда. Добър вечер. Ало, добър вечер. Слушам ви, откъде се обаждате. Борислав Зашев, Бързичко. Заповядайте, господин Зашев, бързичко. Маза се един лаваджия и иска да каже на безмозъчния. Чува ли се? Да, само не обиждайте. Не, аз това няма да постигнем нищо. Лаваджия, да. Само нали така, да му каже, че си е подложил на коленките, просто си е така на коленките си ги е сложил и пред Бойко Борисов козирува само и говори глупости в момента, както изрази предишния Николов глупостите. Сега, конкретно сега. Значи, предишното хей преди 89-та година и настоящото хей и там е Рио Кос и тия служби, които отговарят за тия изследвания, които трябва да правят, са си на същото положение. Тоест, крият данни и не съобщават истината. Това, колкото и да си го казваме, че аз ще ви кажа, че имаме данни, че когато е било обгазяването, е получена заповед, естествено устно, да бъдат изключени всичките мобилни станции, които правят тези изследвания. Точно така е. И аз ще ви кажа нещо интересно сега. Чува ли се? Да, чувам ви. Понеже майка ми е работила 30 години в местното хей в моя град Горна Джумая и ми е казала как нейните шефове, когато тя е правила изследвания за домати, чушки вътре, как са били пълни с нитрати на уния години, 89-та година, как нейните шефове са забранявали тия данни да се изнасят в... Тоест, те са отивали в партийните секретари истинските данни, които никога не се съобщават какво трябва да стане. И последно завършвам. Трябва тия комунистически заводи да бъдат по някакъв начин да им се сложи очистителни такива инсталации на тия комини, че те отровиха цяла България. Няма какво да се заблуждаваме. Отровиха цяла България. Правиха ги в самите центрове на градовете. Да, разбрах ви. Благодаря ви, господин Зашев. Добър вечер. Добър вечер.
Слушам ви, откъде се обаждате. От София се обаждам. Заповядайте, господин. Въпросът ми е следния. Има програми за достъп до информация, има и закон за достъп до обществената информация, има и, доколкото чух, и комисия на Общинския съвет. Никой не разбра какъв е резултат от тази комисия. Вие правихте ли опити въобще да ви дадат достъп до тази информация? Веднага ще ви дам възможност, господин Трендафил, да ви отговори, но само за да ви кажа, понеже аз по тези закони, вярвайте ми, съм се опитвал да взимам страшно много информация. Осъждал съм съответни администрации. Знам, че има такива спечелени дела. Да, има. Аз ще ви кажа, има и още един друг закон, който пък ние сме го разглеждали в мое предаване, който е когато са от така нареченото закон за мълчаливо съгласие и т.н. Но вижте, тези закони, вие получавате право да съдите съответната администрация, когато ви откаже. Само че едно такова дело може да се точи с години. Това е големия проблем. Повярвайте ми. Това е ясно, че в България делата се точат с години, това е ясно. Зато спрях да ги коментирам. Да, има. Аз също съм печелил. Знам и много граждански организации, които са печелили, дори и съд и Върховен съд са осъждали. И ето това, което чух за комисия към Общинския съвет. Какво сте наследите резултати? Вижте, това, което... Никой не знае. Това, което трябваше да ви направи впечатление, че този областен управител, който в момента е с ранг на министър, който е инициирал преди една година проверката на този полигон Змейово, най-вероятно със съмненията, че той е точката, която обгазява Стара Загора, днес, като областен управител, той не се е поинтересувал какви са резултатите от тази проверка. Това ние не мога да мълчува, че той си пълнил коренно мнението. И затова ви казах, и на него му го казах, честно и откровенно. Как може, аз знам той какво е твърдял преди една година и знам и вие сами чухте какво е неговото твърдение днес. От години се говори, че ето това е страшно. Постоиха се сероочистващи инсталации и продължават те да бъдат обвинявани. Първо, ветовете, както вие казахте, не е духът на себе. Това е просто... Да, благодаря ви. Кажете, господин Трендафилов, човека да даде хубав въпрос. Значи конкретно за достъпа до информация, в Общински съвет Стара Загора много пъти на наши питания се отговаря уклончиво. А много често достъпа до информация е буквално блокиран, не възпрепятстван, блокиран. Защото на 21-ви имам заведено дело, тъй като съм председател на Комисията по корупция и Закона за конфликт на интереси, не ни предоставят информация за нещо, което моята комисия е взела решение и всички нейни членове са се подписали за, без против, без въздържал се, без особено мнение. Но такава информация не ни е предоставена и не само такава. Много често, най-добрият случай на достъп до информация, дават ни един лист, на който нямаме право нито да правим фотокопия, нито да го снимаме с GSM, нито да си водим записки. Просто да го прочетем. Това е достъпа до информация и по този начин се прикриват много, ама страшно много, меко казано далавери. Това е прозрачното управление, което демонстрира навсякъде. Само че госпожа Бояджиева, понеже господин областният управител така образно ни обиди всичките, че сме едни лаладжи, за което му благодаря. Явно той не е лаладжия, той е супер отговорен човек, като областен управител не знае какви са резултатите от нещо, което сам е инициирал, само че тогава е бил опозиция, а днес е управляваш. Да го уточним и за хората да го знаят. Но и каза там едни химици, аз искам да ви попитам, вие сте председател на регионален съюз на химиците. Искам да попитам, колко души членуват в този съюз? Химици. Научно-техническите съюзи са една много стабилна институция. Между впрочем, искам да обърна внимание на най-съществения факт. За да можем да направим обстоятелствен и подробен анализ, връзката с Щутгарт всъщност стана чрез Съюза на химиците. Съюза на химиците в България е един точно от най-старите. Точно за това ви го зададох този въпрос. Така че цялата тази история после нашия съюз в Стара Загора от 80 години. Това е една много авторитетна организация, международно призната за сведение на вашия областен управител. Аз не бих употребила този тон и ми се струва, че той съжалява, че каза това нещо, просто го изпусна в момент на възбуда прекалена. Искам още веднъж, аз при лична среща с него, 2 пъти съм имала и категорично сме били, струва ми се, с него на едно мнение, че
Ясно, тук става дума само и единствено до унищожаване на високотемпературно унищожаване на въоръжение. На боеприпаси. На боеприпаси. Идеята е, т.е. не идеята, а задачата е настоящото управление на България, настоящото държавно ръководство да открие кой е този криминален престъпник, който върши тези спъклени дела. Аз мисля, че не само, защото те знаят кой е, а просто да бъде прекратено това гнусно деяние, този гнусен екологичен геноцид върху хората. Защото това ще доведе, пак казвам, и вие го знаете по-добре от мене. Много жестоки последици от това. Така и във връзка с това има един много важен факт. Той каза, че лично с министър-председател Бойко Борисов са говорили и тази седмица ще дойдат двама министри, които ще решат въпроса. Така, значи аз ще ви кажа, кой знае каква информация не дава господин Николов. На 8 януари при министър-председателя имала среща, на която среща, ще ви дам веднага точна информация, госпожа Нона Караджова категорично е заявила, че обгазяването на град Стара Загора е следствие на автомобилния трафик и твърдото гориво, с което се отопляват хората в Стара Загора. Те са автомобили с ракетно гориво. 8 януари, петък, тогава се е състояла тази среща. И новогодишната заря. Така. Сега, може би и новогодишната заря, вече не знам какво, сигурно и Горан Брегович, дето караше българите да му пригласят на артилерия, което беше пък поредната подигравка, да не влизам в подробности, но вижте, смешно е да кажеш, че ще отидеш с министър-председателя и ще дебатираш с хората. Питам, какво ще дебатирате, бе, господа? 6 години убивате хората там. Какво има да дебатирате? Спрете геноцида. Ето това трябва да се случи. Само че за да се случи, явно наистина трябва някой да се лиши от една тлъста пачка, която и тя не се знае къде отива. И тук именно вече е ролята на главния прокурор. Тук е неговата роля. Ако имаме наистина независима прокуратура, независим главен прокурор, той трябва незабавно да назначи и то много сериозна проверка. Това нещо, не знам дали ще се случи. Уважаеми господа, времето ни изтича и просто в телеграфен стил на всички ви давам правото за по една дума, за да не пресрочиме времето. Господин Станев, от вас ще започна. Просто с 2 думи. От 2002 година се боря за здравето на старозагорци и въобще не само на старозагорци, всички хора, няма да спра. Като ръководител на Съюза на българските избиратели ще продължавам да се боря до края, докато истината лъсне и тези, които са виновни за този геноцид, да бъдат наказани. Вие, господин Трендафилов. Уважаеми старозагорци, вие сте ме избрали на този пост и аз няма да мръдна ни на йота от убежденията си, няма да се изменя на моето собствено аз и ще се боря за това да бъде разкрит престъпния източник на геноцида, химически и морален, върху вас самите, старозагорци, защото ако това нещо днес не го спрем, утре ще бъде късно. То влияе върху нас и върху нашите деца. Благодаря. Вие, госпожа Бойджиева. Аз съм уверена съм всъщност, че господин областният управител, пък и не само той, е сигурен в думите, които ние представяме. Никакво съмнение не може да има върху анализните данни, нито върху тяхното тълкование. И въпреки всичко ми се иска да вярвам, че ще се открие криминалния източник и да разчитам на това правителство. Госпожа Георгиева. Аз бих призовала управляващите на тази среща, която ще се състои, не те първа да правят изследвания, не те първа да гледат какво ще се случва, а да прекратят този геноцид, който се случва в Стара Загора. И нека повече хора, повече граждани да се отзоват. Благодаря ви. Уважаеми зрители, телефоните виждате, че не спират да звънат. Пускам ви ги, за да чуете. Но, както знаете, всяко предаване си има начало и край, а нашето предаване много бързо свършва. Това, което искам да ви кажа, уважаеми дами и господа, подкрепете инициативата и протеста, който днес подех. Нека покажем, че има в България силно гражданско общество. Нека използваме новите технологии, интернет, за да можем да
осъществиме този протест всички заедно, а на господин министър-председателя, на неговите министри, на всички надолу в йерархията, областни управители, кметове, господа, бъдете държавници, не лъжете хората, не лъжете народа си, защото вие сте излезнали от същия този народ. Господин Николов, господин областен управител на Стара Загора, ако вие наистина имате съвест, а аз съм сигурен, че имате такава, не я поставяйте на изпитание. Имайте и си дайте възможност да може да погледнете вашите деца в очите, без да се притеснявате, без да изпитвате огризение на съвестта. Вие знаете, че това, което днес изнесохме в това предаване, не са лаваджийски истории, а е един сериозен сигнал. Една сирена, която трябва да изправи всички старозагорци и като един мощен имрук на гражданското общество да се преборят с този ужасен екологичен геноцид. Благодаря ви, уважаеми дами и господа. Гледайте ни следващата неделя, защото предаването тогава ще бъде не по-малко интересно и нека Бог да пази вас и вашите семейства. Лека нощ!